правим го, за да почетем загиналите, за да не се забравят и за да промениме мисленето на, в държавата за, за новите герои в новите войни. Всички тези, които загинаха от 68-та бригада, ми бяха подчинени и после приятели. И ми е много болно за тях. И не само за тях, всички, които загинаха. И в тяхна памет, в тяхна почет и в подкрепа на една фитнес легенда за Пловдив реших и тази година се включа. За да може да се мотивират младите хора. Повечето от тях са на 16 години. Като помислите, 2003-та година беше атентата в Ирак. Те са били на по 5 годинки. Какво знаят те за това? Нищо. Няма казарма, няма нищо. А има толкова хубави момчета. Един вид мотивация. Апелирам към всички онези млади хора, които сте се събрали днес тук, на това прекрасно място, да намерите време и да се запознаете с живота на Майкъл Мърфи, в памет на когото се организира именно това предизвикателство. Смисълът е в това, че загивайки, жертвайки се, той спасява своя другар от тима, за да оцелее и да продължи делото и борбата. Аз съм развълнуван, че много млади хора, които са извън системата на армията, на полицията, присъстват днес тук и ще демонстрират своята сила, своята воля за победа. Тези дни се навършиха 10 години от гибелта на петима наши колеги. Аз предлагам с едноминутно мълчание да сведем глава в памет на колегите, които се загинаха мъртвите. Лейтенант Майкъл Мърфи е носител на най-високото отличие – медал на честа, което получава посмъртно от президента на Съединените щати. Бил е взводен на 10-та група тюлени и загива при операция «Червени криле» с още двама тюлени. Медалът му е присъден за това, че жертвайки се успява да даде координатите за местоположението на екипа си и място на засадата, в която попадат на 28 юни 2005 година в долината Коренгал, Афганистан. Той е един от малцината военнослужащи на Съединените щати, получили медал след Втората световна война за саможертва и на негово име има кръстен военен кораб. Лейтенант Майк Мърфи е създател на теста Body Armor, който включва 1600 метра бягане, 100 набирания, 200 лицеви опори, 300 клека и още веднъж 1600 метра бягане. Теста трябва да бъде изпълнен от тюлените в рамките на 40 минути. Сложността идва от това, че всички тези упражнения се изпълняват с тактически елек или бронежилетка, които тежат 10 кг. Маркус Лутрел, бивш тюлен, разказва, че по време на мисии, докато чакат задачите си, те тренирали теста. Измислят наказания за тези, които не могат да се справят и дори слабаците, докато не си вземат теста, се хранят с морските пехотинци. След смъртта на лейтенант Майкъл Мърфи, тюлените започват да правят теста всяка година в негова памет и сменят името му. Ето така предизвикателството носи името на своя създател Мърфи. След година-две и други части на американската армия изпълняват теста. След това се включват и от полицията и пожарникарите. Предизвикателството на Мърфи се прави в памет на всички загинали във войните срещу тероризма, като дори се събират пари във фондации, които се дават на семействата на загиналите. Лека по лека теста започва да се прави и в други държави. Това е историята, която вдъхновява хиляди мъже и жени по горещите точки на света. История за саможертва, за сила на характера, но и сила на тялото. Всеки, бил на бойното поле, има особен усет към живота. Загубата на боен другар не се забравя. Така е и с нашите бойци. Датата 27 декември 2003 година кънти в душите на участниците ни от първия батальон в Ирак. Болката не е намаляла, споменът не е избледнял.
Минал ли си през такъв тип структура, дали специални подразделения на армията или на полицията, то това си ти оставате за цял живот, то си ти е вътре в тебе. Дори да се махнеш, да започнеш в някаква друга сфера да работиш, няма как да се измъкнеш. Нали? То се е влече. Ние сме и по горите сме, и във въздуха, и под водата сме. Не спираме да се подготвим и да се самоусъвършенстваме. Остава, разбира се, дисциплина, ред. И сега ще видите, тестът никак не е лесен. Самия факт да го минеш теста е сложен. Така че, ако нямаш мотивация, не си психически кален, трудно ще успееш. Само каляването ли е важно? В смисъл тялото, духа? Психика. Психика и дух. Аз знам, че при вас всичко е психика. Психика и дух. 10% физическа и 90% психика. И работа в екип, това е истината. Индивидуалните неща. Това е просто човек не може да си представи на какво е способно неговото тяло. Просто трябва да го предизвика, да се постави под някакви много тежки условия и ще види чудеса. Ставаш буквално на ръба на възможности, физически, психически. И когато работиш в екип, няма как да оставиш другите. При обучението на специалните сили, обикновено задачите се повтарят до тогава, до когато започнеш да ги изпълняваш автоматично. Когато си в реална бойна ситуация, нямаш време да мислиш, за да вземеш решение. В тези мигове, секунда-две са достатъчни, за да обърнеш ситуацията в своя полза или да изгубиш контрол. Колкото да тренираш, в реалната ситуация се вижда как ще реагираш. Всеки си мисли, да, така ще реагирам, като гръмне бомба, кола бомба, атентат, но когато стане, тогава виждаш наистина и се проличава кой не се е скатавал в подготовката. Тези, които са скатавали, веднага проличават. Тренировки, тренировки, тренировки. Това е ключът към успеха. Без сила и издръжливост нямаш шанс. Има само една разлика в предизвикателството, когато се прави в памет на загиналите. Това е, че не се гони време. Целта тук е да направиш всичко и да завършиш, независимо за колко време. Какво очаквате от себе си на тест? Да го завършим. Какви са задачите, които сте си поставили? Да го завършим. Всичко е тук, да. Има млади момчета, но все пак те гледат пример. Наистина ще видите невероятни времена на стрит фитнес любителите. А смисъл, знаете ли горе-долу някакви рекорди, които са поставени от най-добрите, за да знаем за какво става въпрос? Преди две седмици едно от момчетата от съдиите с тежест 10 кг фитнес жилетка 36 минути. Трябва да се промени изцяло методиката за физическа подготовка в армията. Изцяло трябва да се промени. Значи, когато офицера, сержанта, нали, замес командира на взвода, както аз съм бил замес командира, когато той ти даде личния пример, няма как да си казвам не по-зле от мен, това е. И аз се стрема да съм във върха и всички останали го правят. Който не може да го прави, вече не е в този екип. Това е положението. Всички записали се за предизвикателството стартират с бягане 1600 метра, след което упражненията се разбиват на серии по удобен за участника начин. Много млади момчета са се записали за участие в теста. Един от тях е ученик от Пловдив, Лазар Русков. Искам да разбера дали мога да издържа цялото напрежение. И това е. Къде тренираш? По принцип се тренирам в моя квартал на подобна площадка, в квартал Изгрев. Добре, това предизвикателство е за военни, така да се каже. Има ли някой в твоето семейство свързан с армията? И ти въобще, тук в Пловдив е централата на специалните сили. Имаш ли желание въобще да бъдеш войник и да участваш в специалните? Като цяло има желание да бъда войник. Да, обаче, доколкото знам, няма казарма, което е много лошо. Удивително, но младите момчета постигат изключителни резултати в преодоляването на предизвикателството на Мърви. Първи теста завършва 21-годишния Стоян Стоянов, който преодолява изпитанието за 42 минути. Само 2 минути го делят от норматива на американските тюлени. Бих могъл да се пусна още веднъж, поне за половината няма да имам проблем. Не се чувствам кой знае колко изненада. Горе съм със себе си. Може би 2 минути и 3 може да скъса, но признавам се, раздигавих се.
и съвсем друго беше на подготовката, тъй като си мислех, че ще мине по-бързо, но жегата просто малко ме уби. Получава се така, че в Пловдив няма как да не познаваш някой от специалните сили. Така и състоян, той познава организаторите. Тренира упорито и решава да изпита себе си и направи нещо, с което да даде добър пример на връзниците си. Преди предизвикателството Стоян се е поинтересувал от съдбата на загиналите български военнослужащи и добре знае, че предизвикателството е в тяхна памет. Би ли призовал повече младежи да спортуват? Мисля, че отговор е ясен. Разбира се, не само чисто физически да се развиват, здравословно, това психически, това дава дисциплина, изграждаше като характер, все плюсове. Няма един кой да се открива най-много. И не пушете. Слънцето безмилостно нажежи обстановката на терена и за ветераните условията стават още по-трудни. Климатичните условия тук са като в Ирак или Афганистан и на двете места съм била и мога да ви кажа, че жегата е абсолютно същата. Трудно е, тежко е, пота се лее, но има неща, които си заслужават. Това е да си спомниш за другарите, които са загинали за някаква кауза. Случая за България, която трябва да изпълнява мисиите, които е поела пред НАТО. Офицерът от резерва, подполковник Игнат Петров, е бил заместник старши национален командир на контингент в Кабул. За него предизвикателството на Мърфи има особен смисъл. Да, доста е по-различно, колкото да тренираш сам. Мисля за тях, като го правиш. Мисля за тези колеги, които се върнаха, те, които пак са до нас. Друго е. Едно нещо обединяваше участниците в предизвикателството. Специалните сили. Затова нямаше как да не поговорим за това какво мислят те за бъдещето на парашутистите. Бях доста години там, борим се за много неща, някои успяхме да ги променим, някои не. Специални сили трябва да бъдат максимално самостоятелни, максимално гъвкави. Обезпечени, осигурени и да имат пряка командна линия. А трябва ли да са гръбнака на армията? Не, те трябва да бъдат острието на армията. Гръбнака, е силно казано, голяма дума е гръбнак. Но всяка армия има специални сили, които имат своето достойно място. Не съм сигурен дали това е българска армия, за съжаление. Не, че не срещахме разбиране и съчувствие, но не е това, което би трябвало да бъде. Трябва да работят като специални сили, т.е. да извършват операции, това, което е записано в закона. А не да са леко пехотни батальони, да сме охрана на летище, външна, вътрешна и каквато там се седете. Трябва да изпълнява задачи по специални сили. Да, много е вероятно някой да загине, но това е специални сили. Трябва да си наред с тюлени и всички останали европейски. Щом ги обучават като специални сили и изискват от тях да бъдат специални сили, нали? Така трябва и те да им дават на специалните сили, нали? Оборудване, добра селекция, мотивация, нали? Самите офицери да мотивират войниците. И трябва да е точно като специални сили. Значи не можеш да се подготвиш като специални сили, а да изпълняваш задачи като обикновен. Като сухопътни войски. Да. Не подценяваме, напротив, в Ирак сухопътните, нали, момчета от сухопътните войски, те изнесоха основните боеве втория контингент. Така че не ги подценявам, но затова ти имаш специална подготовка. И тази специална подготовка я използвай. Днес всички залагат много на развитие сили за специални операции, но не основно. Както казах, те са острието. Те са хората, които вършат черната, бърза работа, която трябва да се свърши веднага. За конвенционалните така наречени сили им трябва малко повече време. Мястото по същото има на всички. Ние трябва да се делим на пехотинци, специални сили, танкисти и така нататък. Всеки трябва да си върши неговата работа. Всеки си има работа. Армията е като един юмрук. Пет пръста са. Те са силни, когато са в юмрук.
когато всеки удря за себе си е нищо. Ценното в предизвикателството на Мърфи е мотивацията на духа. Няма самоцел, няма медали, няма венец на победителя. Защото в това състезание побеждаваш самият себе си.